Айде, отваряй. Писмо съм Фреди. Да, кредитно известие. Да, календар ще бързи. Това бай Минтил, бе. Гешенки имаш. Как бе? Това са... Това са му другите простоти, дето продава. Мотори, Една на мен са насъдали. цифров ефирен приемник. Да, касова бележка. Това ще бутне отколко. Easy Setup Guide. На немски и на английски. Българин Йок. Йок. HDMI. Дали 1,4, да трябва да го пише. Нека да пише сигурно. High speed. Ще го видим. Не е много по-голям от Dreambox. Не е много. Дневника е тестен. Така. Много професионално, не ти? Яката работа. Завтра го отворя да сложи. Чакай. Без пак ще изпъкне аудиторията. Не, за този клип ще ме баннат пак. Защото давате да се... Не, защото е от Бай Минтил. То тук още лепенка има, не може. Няма даваме, махай. Той. Отвори се, бе. Смъгни, това слабите. Да. Един common интерфейс и два четеца. Тук виждаш? Това са винчета си за хард диск сигурно. Хубаво, че му е външно захранването, да не грее. Това е другото захранване. Не, това е захранването, това е удължител в кабел. Я да видим дистанционното нещо. И батерийки има. Как бе? Много хора не слагат батерии. Ние хора не... Кабелите. За харда. За харда. Тествано. И си личи, че е тествано. Да. Това лъскавото. Това лъскавото има да ти остават пръстите. И пак по-добре да е лъскаво малко, по-съвременно. Да. Добре. Да, ти направи ги слагам. Е батерии, така или иначе.
Снимай. Ай, то.